то нещо. На среки доста. Ей. А? Ниско е. Амай, какво е така? Колко е? Пустуваме. Има тук на топка, вас? Най-вероятно. Да видя се пише на нея. Иго на нас, колко имаш гости? Добро, тамани наша. Може ли? Є. 0,15. Поприквали? Добро. А? Петнайсет 0 за год. Петнайсет. 0,30. Нет. Аут право. А пре нет аут вече ли? Та аут 15-30. Пензе, само да не направя дела. 30. Поле пошли. Може. Арно се знае. И сега там ми се взят 30. Толкова имах сила да откъде до там, брат. Ама сега не се да отбиват. Не на сетка, само дам не висетно. Добре, слушай, добре сега. Къде ще си стоп, сакаме?
тук плюс. Едната е кисела, едната не е. Трябва за мен. Здраво. Еле? Ате, парични дена, добре се вода. А? Право. Ай, сервирай. Добавя не се отпад по... Айде. Ама ико мен ми се не Трябва с твоя. Да, се вика. Где се забаваш там? Цял сет, не знам, че там цял сет си. Преди не беше, преди беше област. Дайте не е до това. Трябва с твоя. Джус. Оп, извини. Дай го пътя. Какво е резултатът, извини? Джус. И права, еле? Джус и права. Добро. Добро. Да, да. Никога е много. Мен не страна. Или... Яди избира, ле. Не много сме. Браво. Гам. Я мисля,
23. Čekaj, ti bi vjetra. Čekaj. Želimo da veže ostru. Jer naš palinaja da se zbije. Ti stvarno bez. Ne je bila arna skofu na gore se vod. A dobro, malo, mi tako da ponisko. Arna si ona. Koliko je vrlo? 33. Zimno. Trebalo na gore im se već dignao. Pjaj. Bravo. Tega ti se direkt nikoli Koliko super. je to? Od levo. Ne, od desno. Nikola me zbudi, da mi treba sam. Rekao, da sam govorim ti gdje. Ne znam ko. Ajde, Dejan, hvala Bogu. Единствената варианта най-трудна е от гира, браво. 4-3, нет. Ти имаш облак, добро бе. Не мога. Никога колко е? Идем, да. А прега? Тих, може? Така, имаш такива. Много пътна. Аут. Стави. На. Так. Аз му помогна. Идем, идем. Аут. Понял, а? Не та, я не знаю, что это правда. Is dat oké? Volgens mij het lukt nog voor de 3 is 15 keer. Bravo. Два дена теж. Така ще дигне. Извин. 30-15. Сам си падна. Ja,
Ja, ze maar het buurt zitten. Dobar, ono se. A? Gdje tako nije? Valjam kod Ajde, tamo kupit tamo na svijetu. Ajde, ajde. Tamo se tamo skupi mačka. Nije tamo se malo, ne? Nula 15. Ajde, ajde, jak se. Lijepa, možda tako je dan, a punče. Napolje. Raščeno, smo tako slijepi. 15. Ja, budi pa ti opet znam. Bjegi da je okno. Pa do kraju da je ubogu. Atko? Izvini, Aleksandar. 30 na mene, ne? Jasno. Pa. Četiri žene, dobro, sve žene. Nema ništa ne gledam. Znate kap? 30 15. Da. Тия прият на лавата, две колки пръти. Добре. Много тия не трябва. Добре. Добре. Gdje? Два. Što se ovo vreme igra? A nikad je drugi rečet? 15-0 za mene. Ja ne znam. Ajde. Nema razloga. 30. Gdje? To. Hvala Bogu.
книгам. Това всяко ми едната дойде, докато имам. Те там не играят. Там не играят. А това защо? И ще беше упоричка. Да, Така работи. Там така идвам с проблема. Отмарате ли сега? Малко да 2 минути да вие 3. Колко тогава да напиши? 3-2. А от колко играте? И по пръв сетни. Не знам да ви кажа, той зависи колко играм. Ако те по-бързо някой. Само ми се харесва. Че Гоца вика да идем по-рано да преварим и така искаме. Ти Никола! Колко е вас? Ама искате да. Кой игра ми израз? Кой игра ми израз? Все време. А що, да, Степан ти ли да работи?
Čak i jedan pas. Gdje tamo, gdje bi? Diana, čak sad je, sad. Ljudi, malo vi, daj. Сега си имах забори да го взема. Zemlja, Zemlja. Druga ga je. Ne treba na kutu. Včera odlično nikim mislim da pije. Pasaški, evo malo. Една поле оти тие ми се мократ патики, платнени. Напор. Они па додеки ми се му пие патики да кои да ја. Премно се. Я тука некъде. Иди тук. Кака е за тука на кили? Дечко! Ай там и тук да има сега. Рефлектора там. Код сервис предно ще. Пази имаш подай след стоп. Имаш подай и модет. Какво ще да правим? Дирекция, да. Не гая, не е Водите ли?
Но се не може да видиш, но гледаш, гласам ли това яйце? Разбирам те на това жишко, брат, не е. Така, гледам изменително, кога некој от нея ауто не се таа, така ходим така. Така, градваме се почетите да мине много от точка 30 лева, не ми таа, а да пишем групата. Тук се чуеш, тук се да докара, знаеш. А 5-5 е да бъде. Разбирам дека има аути, ама са секоја топка па да е аут. На кој да? На Александри. 4-3 за Гоце, он се бил. Я да сам като съм, а сега да не ми се мешам. Колко дошъл съм? Две четворки и другите две четворки. Кой победи едната четворка против другата и я финал. 4-3 за тебе, ти си. Браво, добре рече. Гледа се да играм. Браво, 15, малко имате срети, двата случая, ама. Я не знам, братче, да имам. Смотри. Защо не е тесно? А? Лагно. Ето, скрени може. Що? Нищо не пък, ти опадах и тура е сега. Ja, mir seid ihr Fan, okay. Nee, ich weiß nicht. Direkt ist gut gefahren. Da ist gut. Da. Haydi anfassen wir eigentlich. Ja, da ist sie mir. Так, купираме ни утопни стани. Ja, die Griffspiele verbessert. Това. Сега е 5:13. Да, от 6 дни, Ай, Александър, да се тренира. Не, така си. Да, Да, бе, може да трябва да не са не. тъй като си купи сайта по време на Не, да не мога, те а не си ли такива бе? Айде, не замарай. Мани не доđe, мани. 4-4, бе. 4-4. Сръбсе. Ovdje smo mraza kao zvijaši. А, браво. 15-5.
Kje smo? Evo, to treba ljudi. Evo, utra, ja ću gledati. A nije to samo. Ajde se podavljati. Aj, pa, dobro. 0,3, da? Seti 0,3, svoje da. kolete fruštat igram. Gledaj, na sve ste mislili, ne? A ja ću sprži ne mogu umjeti. Трябва и 15-30, Салко. 30. само по-добро. Danas govorimo to. Nekje? Molim da se ne stranite servo, hoću ne djelamo filmu. Добре, чекай, джусе. Втора сервис, 15-30. Джусе. Пака ли? Седми, брат. 15-30. Иде я там. Само на жешко ми тук не мога. Оди от тук, това. Айде седни малко. Це поближче. Мато по водата? Я не се разправя. Колкото? Какви сме тук за играе?
Кой е Валко? Тук метра какво? 30 види. Така процених дека треба да е твой. Да ме Нека tu, 40 е. Ќе направим интересно, 1-0, 1-2. А я би секao si igram smut, sam je sve izbravo. Ja mogu se držati bio, on se pravi. Dobar čas do odnosa. Sjedu Niko. Niko, ja i ti igram. Čekaj mi se sati puno. Колко час? Аце! Колко час? A dobro ga nisam sam možemo stati. Wij gaan de punten weer op dit moment met twee, toch? Ja. Колко, Валери? 40-15. Да. Sve imaš oblaci malo dobro. Dijana, čas dođi. Koliko Nikovo? Bravo. Kaži. Dobro de? Sve ko ja ti sedam. Ti sedam ja. Predno za tebe. Predno skoči. Predno skoči.
Proba da върна, ама. Не видях на тръг. Проба десета. Две нула, те. Добре. Никола, Не, не. Show out. Колко е? Колко е? Боя да кажеш някъде, че те сипало му се беше насипал, пък е Бога била. Това се прави машина. Добре, я ще вики наравно, не като кой колко знае, около тия са тук да играме. Ама да бачна, да тръгнем да хвана кой не. Аз искам него да напиша и аз си го бачкам, ама няма. Он ми е интересно. Един много да го се конце. Защо не взема лева ръка, ще да върна? Мога да взема. Да свърни с ръката само и друга да пробва. Доста тренинг, трябва Ако има повече замах, влезе друг. Bravo, Goce, care, 2-0.
30. Она там будет? Ajde sad zaboriš ti granicu. 15, 30. To nije znaš ne Там ранее, Gdje, aj? Aj! Dobro. ne prijatelj. 15 minut. Hey. Поле, Никола. А то снимаш ли? Що? Снимаш? Що? Снимаш ли? А все това 2-2. А? Вeć ja bio, pa sam ti vidio. Да, айде, глупа тук не знам за малко. Едва я...
Като малко и така. 15, ли? Да. А? 15. Не, няма да се стопи, сакам да кажа, не иде сега ще кажа. Мога ли да се ще кажа? Това ми период не иде мен кажа сега. Ако би това. Много кратки. 15. Браво. Колко е год? 30-15. Там наши зазнана. Дай мне меня. А уж дай му бонка, дали аз не знам. Не, вместо да имам стари на доле това мрежа, иначе няма да излага. Там не, там не. Колко има една двена? Торце ли? 33. 30 за тебе, 30 за мен. Само на. Значи две трябва да има. Да. Да, да.
Паси изкича пред малко беше. Това е жус. Nije vreme bilo. Posle pola do vreme pola, to se može pred tvojim basketbolom. Pazi. Amateri su slični i terazi. Pazi! Anche oggi cucina. Ali znaš koliko sada? Ne si komu nije para. Nakon se laže, Nije podrške. 30-15, da sigurno. 30-15. Nema svi. A se vreme daj koliko košta? Evo, ti si čuva gdje je bio sam topiti. Nema paranojka. Nema. Dobar film. Ne, naše. Bio sam ti. Rekli ti je bio sam Plot interes. 30, kako si ti? Nikola, najde buk, da. Tukaj ima jedna Wilson. Ja utekao. Tukaj ima jedna Wilson. Allora vieni a cercare, questa è una pensiero. Da. Kupio, questa è una pensiero. Mi pone che za sini. Kitara poleti. Дали има още мемория, аз мислиш? Сега засадим. Стане звъкало след тази звък. Нахай, Сега една бенга гледа некъде, я бъдеш надявам 4-2. Текстом бъде надявам така. 30. А я се постигне 4-2. 3-2 за тебе всички. Вредно е, ние се наем раковите. Не, наши забелязки бяха, но те Мисли приявила дека топката кога иде од друга страна, тука на земјата и застани и падне. И он сака да удари, она не може да удари, од доста. И това е трипона му така, ние тук не снимава, изкуство брат, не игра. И приявила това своя чисти, да тия терено, да го забра по-едно люди. Не, ти си за мен, Неки игра, не стоят турнири. Това е по-разно за нещо. Pazi!
Stara poleka. Ja i počnete ti onda ja, se koma ne. A tam se ne. Dara, sebi fotografirate, što to? Samo rakete, mi sad. Samo ljudi, znaš kako ne znam. Juni, pa ne juni. Докато три прав. Spremni za mene. Не, колко е тежко време. Ja, поточно ми. А кой ги го организира тези турнири? Болян съм. Ама ако има турнири, тогава ще ми прави една ли където му? А прочетът Дай! е О, доста, 30. Вика да се бояте. Браво, 30 за теб. Тебе ело тук и отивате пред друг. Ако това е един Антон може да умре. Какво личко? На баскет е абсолютно силен. Ама не две. Браво! Отиди се тук, да мога да стане. Знаеш много спасенски. Много. Дай то. О.
Кой може да забравя? 15. Права греха. Дам се само. Дай го бе. Дигал. Sara. Still okay? Nice. Гледай, пукни, пукни. Айде пробвам някой престиж човек. Колко е вас резултата, Александър? 5-4 за мен. Мислям, не знам така не. Оти първо играхме до 3, а после до 6 и сега па до 6. Не знам топата, еле? А? А, вика. Да, ще се вместо на вас, а други страна. А никой не знава, е. Да, вземе майко. Айки взема от вас една. Не. И па я що идем? И по колко имат? И па вонка са. Па ти ги вземете. Ама сега завършим и после ги вземем. Вие не знаете. Много се порага. По-бавно. Тук е Никола? Да, подкарата ваша бе. Да, е та. Да, е та. Да, ще пише, значи кой има наша. Не, мати, вонка. Данлоп не е наша, да? Данлоп си е. Ваша? Знаеш, ще пише кеп. Колко е? Тая мината вонка иде. А Данлоп? Данлоп е мина, не е наша. Пази! Гледам ли? Не, тая е там нека. Данлоп не е наша.
А, тая, да, я Тръгни да не нагазиш. Тая е наша, моя, Назаде викаш си, дай. не скачи до това. Я нагазиш там, но те одиш лево. 0-4-3 за мен. Слъгвам ми върна тази трета. Може ли? Не. Джус Никол. Бебе! Прямо за тебе. Панер? Да. 3-3. Пее сос. Я видите, прямо с Ал беше. Чиста линия беше. Жена? Чиста линия. Дора дайте за Мара, пете дайте. Масаж да декли? Колко е? 30? Няма да се... 35. А, не. Пет. Браво, браво. Като за малко по-маленки. Аут. Долу, така ти кажувам. Две беше аут. Както да, той е ударът, ама като да ги отбива малко по-бавно са. Да няма. Взимайте. Отиде към Стефан, тя ли си бил съдите? Защо толкова? 30. Дальше не е дурак. Кой игра? Не! Игнах, ама какво да, не може какво ли? Колко Никола? От 10 близко, можех да го сълвам. Средно за готовски, бе? Нищо после, Браво, майстор.
Колко е? Дали си подели? А при нас колко е? Средно за теб. Ани Перенов ми вика дай да иди. Средно какво е? Колко пъти така да се сложим, да не играме с Деян, важни помидори, идем на всеки. Не знам ли тато? Тато, не знам ли да дай да няма да се това време и не Всеки ред. Така една средна песен на 4-4. С Деян не сигурно преща, човеко. Няма лоша намера, ама. Средно с дота. Да, той да се... Той да не стигне. Да, бе. Четири. Е, коцка, бе! Не може студено да го организираме първо коло. Всеки, кой се падне по един свет, има табелата по това. Не. Табелата. Е, поне дай колко малко. Може. 15. Сега там, майка. Сега и Дана не му ти играе. Не? Те от теб имаше да. Колко върне? 30. Тебе. Лесен път си цели. Семи, моля. Той е по-голям от твой. Само смъкне си една хода, да иска да се пара. Оттега знам. Във вторник е лепи шаф. Той са ни чушки. България беше така, като изписи все пари. Люби го вътре. Хайде, Владо, проведеш. Мога да раздувай. Хет трябва да пише. Купува. Наш сайт. Стара, дай тая наш сайт. Не, видеш ли? Вижте, не?
О! Къде си моето? Какво ти каза да не депал? А? Кажи. Юра, като там и била. А? Една от Диана и ти от мен. А тага, на кое? Това е на мен. Много е лесно да вас говори. Добре, я не Чекай да им дам това. Играйте тази точка. Колко е по-бот? Какво е да му попада? Тя да се го... Абе, коце, какво успееш? Колко имате вие там? Добро, айде, завършвайте. Всеки завърши мяй гоце, зависи кой те вземе. 15 за него. Не мога да стана. Какво там?
Ko tamo te pjeci podala? Prva greška je. Викам. Я трябваше по тази да идам. Стари го после след като проекта дойде се прави те са питани сега. 30. До 12 минута. Не, това е ден. Там се бил. Ема това харизма да ти се размера. Да не знам. Не пише ли, да. Нема права, да? Син тук съм дошъл да взема валда право. Няма никакви минути, ще Да, права. Тет. Това е автомобил. Out. 15-0. Отдихнул. Ну. Все ваше. 30-15. Ajde, se važi. Предно в дверях. 3-3, да? 3-2 и предно в дверях. 3-2 за Коболи. Не бях бил си. Предно с две, на него се. На Коболи ще ви. Я го вземам гри. О, какие бе. Това не е. О, не гара.
30-15 тежко, no? Bravo, Goco, se pravi gdje? Bravo, Goce, ubi go! Ubi go za Pa taj brejka ne mora igrame da bude. Da ne mogu godi sve to je 6-5 za mene, 30-0 za mene, 30-15. Колко е? Да видим, да има мемория. Има мемория. Здравейко има ли? Има. Treba doći tam pre. Čekaj, da dogovarak treba doći. 30-15 za tebe, brate. Dobro, nema pipovi, srpski. Vidite, ja umro. Vidite, ja umro. Well played. Знаете, ну, 3-2. Не, 2-2. 3-2. А, 3-2. Čekaj, den drugo. Tamo je šutnje ta. Ne gotovo. Нападай. Само раземи taj još. Vidi ko je Wilson. Da, Да може да. Това е било на телефон, не? Vamos, Pa ne sam tu. Ne znam kako da ga mene. Това не важи правило да чубите. Пробата се сервира от десни, който после се продължи. Моля да прави. Там. Там. Nema, ne si upravo, gledaj. Nema го това правило. Дай брейка само пръва тай десни, после се продължава, кой дека. Баш не път гледате. Bravo. Ako snimao si ja,
Nena. Jedan u svetova. Taj breg do 10. Gocka, da vidim, možno li? A, Gocka? Stari ti 30 minuti. Ама 2-3 пъти го сваляваме, в границите се набили. Много ентузиастно. Моника Янец не е тепал. Моника Янец не е тепал.
Ti ja preko kada se igra. Не, управо ти ще ми ги вика ходени и пове. Арно, и кой беше ще? И Мегвайер. Але Мегвайер цяла година не го видя. Не, не ще го правиш. Салата. Палмера по долар, брат. Палмера по долар. Няма ли? Там долу. И това Анцелоти брази. Там по колко играчи ни повече. Особено от отбрана. Не. Кой? Не, не от Овала Слонович. Той има предност, делопроемка и никъде по Коце? Валерий, що ж ти не рете пана корона приоритетно време? Не, легна си спа сигурно. Забали от всеки време си не се изпреща и там да бъде тамиро. Знаеш кой ти е? Това не ти е най-голямата Трябва да вземе. Кой? Бървакал и Арно. За това го направя. Тия да те е. Пете ден. Мен. Sveka srce nije dao još.
9 od 9 промашил. Там това, па гледаш вика, то сега не е промашил пенал. Па не е промашил пенал, на тренинга. Ами никош не е промашил пенал. Айде, ама Кристал Павлов. Арсенал най. Кристал Павлов, он гледа на 3 пенали. Защото ти идеме на уtakmica, ти шутираш пенал, и аз съм трети изиграл. Това е четирата. Играме я и Стефан. Победиш ли? Да, се прави. Иначе стават на скопове. Беше 6-5, сега ще И трябва вторна футбол да спираш пенал, как ще или Роналдо. 8-3. Вие събирайте. Больше ли купа? Вие. Чакай, може така? Не знам къде. Сега се бирам. Бери ръцете малко. Айде си играме, сега Више. Нагоре, вземи нагоре. Не ляжте за шал за грях. Горе, горе. Я ти да само да сдадем те. Само пен. Айде, хайде ти. Не бе играте, брат, няма връзка. Това само вземе от тениса и дома. Има още мемория. Да. Сега ти 55. Зверев. Браво. 5-4-15-3. Чистия топките. Ай, беки си гледа. Игра, па игра. Не, никой. Ама 3 са. Не бе, яви тиеш.